Ето го, Румен! Готов ли си? Да. Ти готов ли си? Да. Светлин! Готовност? Да. И двамата ли сте готови? Я! 1, 2, 3, старт! Поставя! Става, ама нема кой да говори. Гадно ли бе? Говорете по-силно. Става, ама нема кой да говори. Говорете по-силно, по-силно. Е! Не, ние се легаем. Отко, погледни! Мамо, те са приви. Ще падаш, бе! Нали, баща хтела! Пусти го, бе! Светлине, остави го! Стоп, стоп! Стоп! Чакай, стоп! Чакай, стоп, бе! Помагате, бе, путко! Стоп, ти казвам! Ма не, ние си играем, леле. Не, Беснек! Беснек! Хайде, бийте се! Хайде, бийте се! Бега, не мога! Ти добре ли си, бе? Не, бе! Хайде, бий го! Хайде, бий го, бе! А то ми бега! Светлине! Хайде, бе, като женичка си, бе! Хайде, бе, са бил, бе! Страх ли те от Румен? Не! Страх ли те от Светлин, бе? Не! Бе, тогава що не се биете? Не знам. Хайде, бийте с ступаници, бе! Не видя ли как те бутна? Хайде, бий го, бе! 1, 2, 3... Фейк! Дай! Така. Как те преметна? Добре ли си, Румене? Много добре те преметна, Светлин. Какви хватки знаеш? Ти, бе, Светлине, бегай. Остави го! Стани! Хайде, бийте се пак. 1, 2, 3, бой! Ема, без гатаница, путко! Без гатаница се играе, бе! Страх ли те отново? Не, бе! А ти? Не, искам без гатаници! С всичко може. Не ста! Всичко! Лапайте го! И ти, на мене. Айде, бийте се. Ще се въртиш.